да съхраняват бюлетините до предаването им на секционните комисии. В тези помещения ще се съхраняват до събота, до момента, до който не бъдат предоставени на секционните избирателни комисии. Колко часа ще започне раздаването на секционните комисии? Във всеки район е различно, има график, той е същия, какъвто беше и на първия тур. Мисля, че в район Южен започват най-рано в 11 часа и всеки район това го е обявил на информационната си страница. От 11 до 2 часа във всички 6 района ще приключи раздаването.